Какво става, брат ми? Какви? Нищо, брат, тук малко на даска от дойда. Не, човек ми пак почне пищи, имал съм спърнал отсъствие. Някакви глупости, човек. Сме в 12 клас. Ти какво си донесла тетрадки, бе? Ти да не си Люретка. Не знам какво ще правим на тази матура, човек. Никаква представа. Аз сигурно ще се напия и ще пълна на литър. Като матурата и рек ми, ама си лягам, просто ще отида там, ще... Е плокна и трябва да стане. Това е. Госпо, моля, пуснем сторите, ще тук е нещо много светло. Аз Супер много ме болят очите. Супер рано е, а това слънцето. ами пече. Моля ви се, свалете ги тия штори. Госпо, пишете 3. Въобще не ме интересува. Вашето е да не е двойка. Не, как? Стига да не е двойка, госпожо. Нищо ще оправим. Не се притеснявайте, госпожо. Аре, по-заходим си вземем цигари. Трябва да отидем на магазинчето. Защото трябва да ядем нещо все пак. Ще ходим на джим после. Ти колко да имаш от Жалко. много слабо. Много слабо. За мистер Олимпия си се засилила. Ма като гледам, С тия пищялки. няма да стане. Госпо, аз ви казах, че Домашна работа няма да напиша. 2 години пиша домашни работи. Вече имам спърнало за бележки, ама като гледам... Това не пречи. Годината ви върви. Госпо, да знаете, А от утре няма да ден даско, ще почвам батка, защото трябва кинти. мяш там Ентрепренор. някакси от някъде трябва някакви кинти да влязат. Както знаете, бизнес без пари. Не е бизнес. Абе, поглед, това Андрю Тейт ли? Май, човек, то Пич. Толут. Гледай колко какви пари прави човек. Ще прави пари и то. Скандали. Ще се отварим. Genius. Аз съм фетил човек. Да, аз... Такъв скандал мога да направя. Абе, ти ще играеш по физическо. Та пак ще ми дрънка, защото... Тънки. Пак ще ми пише някакъв тъп мин. Ще да бъдам пейката и ще чупла праш, ще чупля ногтите. Аз дори не знам за какво Продължавам гледането от тъп час. това въобще не е физическо. Физическото ми е... Дима човек. Е там. Ще се потикат живот му. Пускам фаери. Тичам правя кардио. Няма как. Аре се борим после. Аре бе. Путио. Ще се сборим. Не са мъже. По... Много сте готина днеска. Еми, под мама не става добра. Как нещо аз съм тръпато от правилото. Аз дори не получим. По, жива и здрава. 3 перфектно. Така се прави, бе. Като давка трябва да кракне.